12 ДКЦ се намира в столичния квартал Люлин и е разположено на територията на две сгради. Това означава, че услугите му ще бъдат достъпни за повече хора. Средствата, които центърът ще получи благодарение на договора, ще бъдат използвани за закупуването на нова иновативна апаратура. Ние изцяло оборудваме рентгеновото ни отделение с нов рентгенов апарат, нов мамограф. Изцяло ново оборудване за АГ кабинета, който включва също нов ехограф, фетален монитор, видеоколпоскоп, АГ оборудване, 4 нови апарата за клинична лаборатория и 2 нови апарата за физиотерапията. Диагностичният център ще е и първият, който ще сключи договор с Фонда за енергийна ефективност и възобновяеми източници. За финансиране чрез предоставяне на заем за въвеждане на енергийно ефективни мерки в сградата на лечебното заведение. Договорът ще бъде на стойност 635 000 лева и ще даде възможност за реализацията на енергийната ефективност. Кметът на София заяви, че в следващите години условията в бившите поликлиники ще се подобряват. Освен, разбира се, финансиране на основни ремонти и оборудване, общината дофинансира общинските болници ежегодно с около 8 милиона лева за дейности, които са извън здравната каса, и това е голяма помощ за общинските болници. Имаме и програми вече, с които финансираме различни дейности, като скрининговата програма за превенция и профилактика на рака на млечната жлеза. Действително, лечебните заведения и специално диагностично-консултативните центрове имат нужда от такива проекти все повече и повече. Ние сме първото ДКЦ в София и се надявам след нас много други колеги да последват развитието на проекти. Йорданка Фандъкова припомни, че по същият проект три общински болници реализираха успешно получените средства.